Диагностиката казва, че на първи цилиндър инжектора не работи. Или е дал на късо, или голямо съпротивление. Има мисфайери на първи цилиндър. И по-странното е, че ламда сондата работи, отчита богата смес, въпреки че ако инжектора не работи, богата смес единствено може да е компютъра да се мъчи да компенсира от другите цилиндри. Така. Или да няма добро изгаряне заради по-ниските обороти. И почваме да ровим, защото мерим тук. Има плюс. Както знаем, компютъра управлява минуса. Плюсът е постоянен за всички инжектори даже. В повечето случаи идва от едно и също място, а именно от бушона в таблото, който е за инжекторите. Той само един и се разклонява за 4 инжектора кабел. И сега продължавам да ровя, да видя къде газаджиите са сбъркали, защото е тук вече е тази топка. Това нещо е правено от газаджиите, когато са правили газовата уредба. От тук са хванали газовите инжектори. И сега ще се опитам да намеря къде са прецакали нещата. Махнал съм бушона на газовата умишлено за пробата. Рейката не е закачена, защото смъквах смукателите, за да мога да извадя инжекторите. Инжекторите са здрави, размених на първи и на четвърти цилиндър двата инжектора, за да съм сигурен, че не е проблема в инжектора, и както почти бях сигурен, се оказа, че дали ще сложа от тук на първи, от втори, от трети на първи, няма значение, винаги проблема си остава един и същ. Инжектора не работи, т.е. не му работи управлението, инжектора си е здрав. Това е за сега. Продължаваме с ровенето. И най-касапския начин за проверка на верига е това, е на четвърти цилиндър. Виждате ли как мига лампата? Чай да скрим малко. Така, тук сигнал има. Тук обаче сигнал няма. Тук открихме спайките и тук няма сигнал. Другия край, който отива към газовия компютър, също няма сигнал. Сега остава вече да отворя, тук да разглобя тия кори и глупости. Махнал съм бушона за хранването на газовия компютър. Махнал съм и бушона, който е към инжекторите, плюса на газовите инжектори. То съм го откачил, ама нищо. Сега вече трябва да махна тук тия кори, да извадя компютъра на колата и с Autodata да проверя на пин 88 инжектор номер 1 дали управлението му работи. Ако не работи, за смяна е компютъра на колата или за ремонт. Драги ми смехурко, ето къде е инжектор 1, пин 88. До него, т.е. през един, номер 86, не знам колко ще се види, да, вижда се, е инжектор номер 4. Така, включваме си този невероятен мултиметър. Сега слагаме на пин 86, за да свирим дали всичко ни е правилно. Тук сме сложили една джаджа в инжектор. Чай да светне, че нещо. Ето. В инжектора в конектора съм му забол една игличка. Не знам колко е видно. Ето. Така. За да мога веригата от компютъра до тук всичката тази гняз и до самия инжектор номер 4 е цяла и работи. Сега ще сложим на пин номер 88. Това е инжектор номер 1. Работим. И сега отиваме тук, където сме оголили тези кабели. Няма никой. От другата страна няма никой.
Значи някъде е прекъсната веригата на инжектор 1 от тук до някъде си. Не знам къде. Сега вариант е ли да пусна нов кабел или да търся къде е скъсан този кабел. Ще реша какво ще правя, като имам решение. Приятно съботно следобедно дъждовно. Айде, чао! И сега, след като възстановихме, т.е. ние, аз лично, да не звуча като някой гурута в автосервизната дейност, кавички, като възстанових веригата между компютъра и тези всички лайна, където са израли газаджите, няма значение, важното е да сме живи и здрави. И сега мотора вече работи на 4 цилиндъра. Ако искате, мога да ви демонстрирам 3 цилиндъра. Оп, 4 цилиндъра. Готово. Така. Ами, от мен е толкова. Какво да ви кажа повече? Това е положение. Айде, лекичка.